Здравейте! Часът е 11:30 вечерта. Ние вместо да спим, погледнете колко сме активни. Ще да спи до 9 и това си е. Маха ли маха с краката? Сложили сме лигавник, защото са плюнчиме. И хълцаме, ама сме наядени и не искаме да пием вода. И сега, така, ще хълцам. Опс. Извинете. Теди! Теди! Виж каква плюнка удря. О, група така хълци. Рита ли? Рита маха ли с тия ръце? Просто наистина. Не знам. Дано да заспи скоро, защото на мен. Обаче слюнката става все по-голяма. Колко се клишна? Какво има тук? Кой се цъкли? Дедо! Дедо! Дедовке! Теди! Теди! Къде си ти, маме? Къде си ти, маме? Теди! Кой там? Кой там се смее? Кой там се смее? Охо! Чай, стига дълго, че няма моим печен филм. Филмчето. Айде, чао от нас.